откриха прострелян издирваният шеф на КАТ Казанлък. Всичко по темата в новините сега. Общински съвет Черпан не подкрепи преименуването на булевард Георги Димитров. Баскетболистките на Берое приключиха участие в престижен турнир. Добър вечер, уважаеми дами и господа! Гледате новините днес на телевизия Загора. Аз съм Екатерина Михайлова. Откриха прострелян издирвания шеф на КАТ Казанлък Тодор Николов. Николов е намерен мъртъв в колата си до Бузовград. Това потвърдиха от полицията. Припомняме, Николов бе в неизвестност от сряда, 12 декември. Последно е разговаряно с него в 16 часа в сряда. От тогава се губят следите му. Вижте хронологията от днес. Днес край канал около Бузовград е намерен прострелян издирваният шеф на КАТ Казанлък Тодор Николов. Той е намерен мъртъв в колата до Бузовград, потвърдиха от полицията. Припомняме, Николов бе в неизвестност от сряда, 12 декември. Последно е разговаряно с него в 16 часа. От тогава се губят следите му. Според началника на ОДМВР Стара Загора, старши комисар Георги Хаджиев, няма данни изчезването да е свързано с задържания служител на Казанлъшкото КАТ. Няма информация за проблеми в личния живот или на работното място. Вижте информация от рано сутринта днес. Повече от 40 часа полицията не разполага с информация за изчезналия началник на КАТ Казанлък Тодор Николов. Липсва и служебното му оръжие, все още не е открит и личния му автомобил, съобщи на брифинг днес директора на ОДМВР Стара Загора, старши комисар Георги Хаджиев. Тодор Николов е в неизвестност от 12 декември, когато за последно е видян на мястото на голямата катастрофа на пътя Казанлък-Мъглиш. Аз силно се надявам, че той не е станал жертва на престъпление. И понеже вчера в някои от медиите се появи информация евентуално за връзка между случая с задържания колега от районно управление Казанлък, искам да кажа категорично, че аз поне такава връзка не намирам, тъй като от информацията, която имам, колегите от вътрешна сигурност работеха по документиране на престъпление и провеждане на процесуално-следствени действия за унищожаване и повреждане. Тук не става въпрос за корупционно престъпление или престъпление по служба. Точно поради тази причина не бих искал да правя каквато и да е връзка между двата случая. Продължава издирването му в райони и адреси, за които от полицията имат данни, че могат да бъдат посетени от изчезналия полицай. Не бих могъл да кажа евентуално какви са причините за изчезването на колегата. Вчера, може би в рамките на 30-40 минути, лично съм беседвал и с сестра му, и с зет му, включително и с по-голяма част от колегите. Не съм усетил каквато и да е индикация да е бил напрегнат или да е имал някакви проблеми. В личния живот има ли мотив от там да има някакъв проблем? За сега нямаме такива данни. За мен е абсолютно необяснимо към момента. Разговаряли сме и с бившата му съпруга, с цялото му обкръжение, с приятели, с бившата му приятелка, абсолютно всички хора. Днеска ще разшириме кръга от неговите близки и познати и продължаваме работа. Според началника на районно управление Казанлък Стойчо Крачолов, Николов имал здравословни и сърдечни проблеми. Лично той ми е казвал, че просто имал сърдечни проблеми и му предстои така по-сериозни прегледи и евентуално лечение, но нищо свързано с служебните му задължения. От полицията не коментират евентуалните причини за изчезването на Николов. Следващата седмица се очаква официално да бъде подписан договора за дарение на бившия ресторант на Аязмото от община Стара Загора на Старозагорската митрополия. Това заяви пред радио Стара Загора председателят на Общински съвет Таню Брайков. Таню Брайков информира, че са приключили всички граждански дела срещу решението на Общинския съвет и то е обявено от съда за законосъобразно. Той информира още, че в община Стара Загора официално е изпратен идейният проект за ремонт на сградата, който е разгледан и одобрен с протокол. По думите му предстои изготвяне на същинския архитектурен проект.
Таню Брайков поясни, че са били направени две строителни експертизи, които са показали, че конструкцията на бившия ресторант е стабилна и сградата може да бъде запазена и преустроена. През настоящата година по жалби и протести против решение на Общинския съвет Стара Загора пред Административен съд са образувани общо 78 дела от общо 656 влезли в сила решения. Това е гаранция за гражданско общество, което следи решенията на Общинския съвет. Припомняме, решенията на Общинския съвет подлежат на контрол и от районна прокуратура и съд, и от областния управител. Само общинските съветници от ГЕРБ Черпан подкрепиха предложението Централния булевард да носи името на Никола Манев. От БСП и ДПС обаче гласуваха за запазване името на комунистическия вожд Георги Димитров. На заседанието общинските съветници не подкрепиха предложението на кмета Кичка Петкова за увеличение на такса смет. Вижте подробностите. Управляващите от БСП и ДПС в Черпан взеха решение Централният булевард в града да продължи да носи името на комунистическия вожд Георги Димитров. По време на сесията на Общинския съвет единствено общинските съветници от ГЕРБ подкрепиха предложението името да бъде сменено с това на световно известния художник Никола Манев, който остана завинаги свързан с земята на Черпан. Мнозинството гласува против и въздържал се и доказа, че общината продължава да живее в миналото, категорични бяха от ГЕРБ. Пред медии Христо Стефанов обяви, че взетото решение няма да спре стремежа на ГЕРБ към възстановяване на историческата справедливост, що се отнася до промяна на имената на улици и местности в Черпан. Аз очаквах, че общинските съветници ще вземат едно разумно решение, ще почитат най-малкото паметта на Никола Манев, за да не говорим, че ще подменим един от символите на миналото, но за жалост нещата са такива, каквито са. И в Черпан нещата се случват трудничко. Но ние няма да оставим нещата по този начин. Просто този въпрос няма да го оставим така. Още може би на следващата сесия ние ще предложим една временна комисия, която ще работи 3, 4, 5 месеца според това доколко и как ще може да се свърши работата. И ще обхванем пълен сектор от улици в община Черпан. Почти една трета от улиците на Черпан носят имена от близкото комунистическо минало. Ние ще го направим. По този начин ние ще създадем една основа, върху която следващия мандат, пък аз съм убеден, че следващия мандат ще бъде на ГЕРБ, ще можем върху нея да изградиме това, което искаме да направим. Според кмета на Черпан Кичка Петкова, такова решение за преименуване трябва да се вземе на референдум. Аз мисля, че когато трябва да се прави такава промяна, задължително хората трябва да бъдат питани и то по начин, по който е най-демократично и най-демократичният начин за мен това е референдум. Още повече местен референдум, още повече нашата община вече има опит, когато село Яворово искаше да премине в община Стара Загора. Тогава една част от хората, които живеят там, не бяха съгласни, но другата част, по-голяма, бяха съгласни. Те си дадоха своя вот и в крайна сметка село Яворово вече е в община Стара Загора. Така че аз смятам, че гражданите на нашия град могат да кажат какво искат и какво не искат, защото ние, въпреки да сме избрани от тяхно име, аз и общинските съветници, нямаме право да решаваме такъв въпрос от тяхно име и да го решаваме така набързо. Кметът се ангажира обаче до края на нейния мандат, ако бъде входирана подписка в общинска администрация с искане за преименуване на булеварда, да инициира референдум. От ГЕРБ припомниха, че са настояли за оставката на председателя на Общинския съвет Даниела Драгийска. Искане за това ще бъде внесено през януари. По време на декемврийската сесия общинските съветници от ГЕРБ се обявиха категорично против увеличението на таксата за битови отпадъци в Черпан, която от 2016 година до сега е скочила шоково с 36%. Предложението на кмета Кичка Петкова бе за ново 15% увеличение за 2019 година, което е недопустимо и ще удари по джоба на всяко едно домакинство. Аз мисля, че вие не сте съгласни с тази по-висока сума. Съм сигурна, че тази такса смет няма да бъде приета, ще остане да действа миналогодишната. Но въпреки всичко, всяка една следваща по-висока сметка трябва да накара всички нас, гражданите, да бъдем по-отговорни по отношение на разделното събиране на отпадъците. Трябва да бъдем по-отговорни за това как и къде изхвърляме своя отпадък, защото всичко, което се харчи по отношение на събиране, на почистване, на некоментирани сметища, на депониране на отпадъци на регионалното депо в Ратитница,
всичко това е пари, които плащаме ние всички да нам оплатят в община Чирпан. Популистко е твърдението на кметицата, че тя самата не желая увеличение на такса смет. Защо тогава го предлага за гласуване, попитаха от ГЕРБ. И какво правим сега ние? От една страна шоково увеличихме таксата смет, защото ние си коментирахме, че има два подхода. Единият подход е шоково да се вдигне, другия подход е да се вдига процентно, но съобразено с възможностите на града. Със стандарта на града. Града ни не е с такъв стандарт, който да предполага шоково вдигане. Така, докарахме до тук. До къде я докарахме? До 60% събираемост и до там, че ние вместо да създадем комфорт на нашите съграждани, сега ще им създадем дискомфорт. 3000 човека ще ги пратим на съдия изпълнител, тя освен че ще се платят таксите, ще платят и едни немалки суми на самия съдия изпълнител. През почивните дни в Казанлък предстои да бъдат извършени промени в програмния режим на светофарите, поради което тяхната работа ще бъде нарушена. Новите настройки на светофарите ще въведат по-добра организация на движението за моторни превозни средства и пешеходци. При неработеща светофарна сигнализация да се спазват пътните знаци и придвижването да се извършва с повишено внимание. Това призовават от Общинска администрация. Още полицейска хроника. Задържани пияни и след употреба на наркотици, водачи на моторни превозни средства. 37-годишен шофьор е задържан за срок до едно денонощие. При проверка на улица Хан Аспарух, Стара Загора, водачът отказал да бъде тестван за алкохол и пуснал през прозореца на патрулката 160 лева. От прес-центъра на полицията информират и за задържан 52-годишен старозагорец, който е седнал зад волана след употреба на алкохол 1,46 промила. В ареста пренощувал и 22-годишен от село Зимница, който предизвикал пътно происшествие в Ягода. Оказало се, че водачът е неправоспособен и проверката за наркотици отчела употреба на канабис. Близо 34 грама марихуана пък открили униформените при личен обиск на 32-годишен мъж. Той и още двама младежи пътували в таксиметров автомобил, който бил спрян за проверка. След личен обиск в 32-годишния мъж са намерени два пакета марихуана с тегло близо 34 грама. Тримата са задържани за едно денонощие. Спортните новини. Баскетболистките на Берое Стара Загора приключиха участието си в престижния европейски турнир Еврокап. Възпитаничките на Таня Гатева загубиха от Боташ Спорт Турция с 79 на 90 точки. Берое Стара Загора приключи с загуба участието си в група Е на Европейския клубен турнир по баскетбол за жени Еврокъп. Възпитаничките на Татяна Гатева отстъпиха като гост на Боташ Спорт Турция с 79 на 90 точки и завършиха на трето място в класирането в групата. Само първите два отбора продължават напред в турнира. Това са Чукурова, Турция и Боташ. Българският тим игра равностойно с домакините до почивката, когато отстъпваше с 41 на 44. След това обаче туркините натрупаха преднина в третата част, която спечелиха с 27 на 19 и до края нямаха проблем. За Берое се отличи Ана Почек с 21 точки. Саня Чонг добави 20, Снежана Алексич вкара 14, а Теодора Динева и Бриана Люис по 11 точки. За Боташ Спорт Джуо Лойд реализира 20 точки. Спортен клуб по плуване Траяна организира благотворителен турнир по плуване. Средствата ще бъдат за лечението на Даниел Чолаков, страдащ от детска церебрална парализа. Над 150 деца на възраст от 6 до 12 години ще вземат участие в надпреварата, която ще се проведе на 15 декември. Благотворително ще пее и участничката като екранна партньорка на господин Андреев от шоуто на Слави, Милица Тодорова. Това бяха новините днес на телевизия Загора. Повече информация може да четете на сайта ни zagoranews.bg. От мен е Катерина Михайлова. Хубав уикенд!